Schlüssel. Warte. Die Hotel ist der Christkind von unserem Kollegen. Schöne Wappen und noch du. Ist geschlossen? Kannst du da die Pickerskette? Ah, Moschi. Nee. Hey. Na. А гледай камерата, не мен. Защо не искаш да се качиш на стената? Защото не обичам да връзват с такова. С въжетата ли? Да. Ма знаеш какво хубаво, виж? Гледай как момченцата се качват, гледай. Виж ги за тебе. Ете, те са мъже, да, ама преди малко бяха и какички, и батковци. Ти не искаш да те връзват? Къде искаш да ходим? На ледената пързалка. На ледената пързалка? Да. А ще се качваме на ски там? Да. На ски и аз, как се викаха? На канки? Да. На танки? Канки се казват бе. Ама не дей много да мишава, защото... Станах тук... Чакай да видим колко е висока стената. А? Искаш ли? Да. И какво сега? Няма да се качваме? Не. Защото? Защото не харесвам да навързвам с това. Колко пъти да ти повтарям? Ама аз искам да те кача, да те снимам. Еде! На пързалката ще те вържа ли? То не се вързват. Така ли? Да, само с канки и това е. С танки? Канки ти казах. А, добре. Айде отиваме там. Къде отиваме сега? Към ледената пързалка, на къде? Така ли? Да. На втория етаж. Който е етаж? Ми ти ще ми кажеш да я водиме. Къде е скалатона? Там. Хайде. Качвай се де.
Има ли някой на пързалката? Има. Я да видим. Май няма никой. Не има. И какво ще правим сега? Две какички има. Харесва ли ти тук? Да. Трябва да се качим. Трябва да се качиш? Да. Имаш смелост? Да. Ей. Спомням си как си ударих ребрата на тая ледена пързалка без да искам. Не сега като се качиш да не ходиш само по... парапетите. Аз само там ходя, защото не мога да... Айде да видим дали ще се качим. Добре. Само че ти трябва да се качиш. Ей, аз ще снимам. Айде де. Аз няма да влеза с тебе. Хайде. Казвам ти. Добре. Сам ще влезеш ли? Не. Не? Защо? Защото ако ти влезеш, я ще влезе. Искаш само с мене. Хайде, мой човек, ти си. Давай, давай, давай. Тръгни нататък. Не ти е трудно, а? Да. На мен и миналия път ми беше трудно. Аз чакам да се парзаеш. Пусни се малко, де. Малко.